Здравейте! Ние сме Кюлърът и... Скрилекс БГ или БГ Скрилекс. Съжаляваме. Така, сега ще покажем нашия свят. Да, това е на креатив. Да. Започнем ще направим. Първо да се изясним. Да. Значи ще изкараме всеки нов клип, само ако харесате, на всяко харесване изкараме нов клип на страницата Будала SQ във Facebook. Да, Будала, _SQ във Facebook. Така, снимката е 7 BMX, има само BMX, такива просто. Да, но ние ще слагаме снимки на Майнкрафт. Да, това Има и друго, където слагаме само на Майнкрафт, качваме неща само на Майнкрафт, MCQ, Gamecast. Така, това ни е първия клип. Да, който ще направим и на други игри. Има една друга игра. Микроволт. Микроволт, на нея ще качваме. После ще качваме на Легата, да, отиди сега да Crossfire. Да, отиди сега да покажеш влакчето. Да, че. Така, прекрасни изгледи има. Може в коментарите да пишете какви неща да правим. Няма качване само на креатив, ще качваме клипове и на survival и на мултиплеер. Да. Най-вече Това не е Стара планина. Това е Стара планина, това е другата на Ханас парк. Да. Така, това е дърво. Е прекрасно. Това е клипъра, който беше понес. Клипъри, това е знамето, това е река Арда, това е водопада на Жоло, това са къщи на Вилич. Това е спирката, това е кладенца на Вилич. Тук падаме. Това е моята нива, това е арената за бой, това е ламения фонтан, това са ни ламените гейзери, това е градината от кактуси, туалетната. Сега падаме да го покажем. Сега влизаме, ще покажем едно прелестно нещо. Така, музеят за Руди, добре дошли. Така, добре дошли в музея на Рудата. Това е сияйния камък. Да. Това са диамантите, това е редстоун, пакари. Кава пис като и да е. Това е каменни въглища, това е айрона, златото, смарага, диаманта, това е кварц. Вие ги знаете, родите, но просто да изпомнете. Ако сте новаци. Да, ако... Вие тук свършваме нашето пътешествие. Тя ще ви разведя малко нататък, когато ще ми е довършим, това е съправим момент. Да. Упс. Какъв този бе? Това е къща на мен на Скрилекс БГ. На Скрилекс БГ. Почваме отгоре. Така. Тя не е довършена. Голямата стая. Да. Това е таванската стая. Не е довършено нищо, тъй че в други епизоди, това е епизод номер 1 и друг неща ще има. Някакво става. Така, това е мазето. Сега се въртял като помпа. Това е магистрала Люлин. Много е дълга. Да, магистрала Люлин. Там е нашия готвач. Мистер Хоп. Да, нашия готвач Пеш. Днеска има имен ден. Да. И да ти честитим. Happy Names Day. Какъв имен ден бе? Да. Ден. Да бе, верно. Да бе, верно. Тук ще окажа забрах този. Така. Това е. Още мост. Няма какво да показваш мостове. Да. Това е моста... На Свети Петър. Също. Това е пустиня. Това не знам какво е. Стига, не знам. Така, давай, тръгвай. Така, това е моята дупка. Да. Това тук тръгнеш, ще е тук, защо е тук. Имаме си музей на цветните овци. Да, добре, няма значение. Чай искам да видя. Искаш, много искаш. Ето е река Арда, каза. Река Арда, казахме, да. Това са цветните овци. Това е овцата зелено. Това е овцата в жълто, в синьо, синкото, в розово, всяки цветове. Покажи къщата на Пешо.
шматката, Така. кравите, гръмна един крипър, нищо не Реших става. да се запозная с един крипър, ама той не беше много дружелюбен. И гръм. И не издържаше на юбурци. Да. Така отиде да покажеш къщата на не знам си кой. Точка Трекар да виж. Да. О, много съжаляваме за Лада. Да, така Може е. само ние да го получаваме, може да не получаваме. Може. А покажи си градинката. Виждате нивата ми. Не, другата ти нива, Да, по-хубавата. по-хубаво. Не е по-хубавата, другата е тая. Къде е? А, Тя загубих се. подмина я. Това е бойната арема, която пак имаше крипъри и умряха. Ти е гръмна, а? Не. Там не е кенефа, ако не го видяхте. Кой? Това дупка няма значение, няма значение какво правиш. Това е моята нива, с която се гордея. Да. Прелест на нива. Така, покажи им кенефа. Това е. Ето това е Знам дете за великани. централен селски кенеф. Айде, акайте. Така. Градината. Както тук нищо библиотека. Много интересно. Тъпо е, но няма значение. Не става. Вулканите от Гейзи. Да, е тук е диамант. Мани го това. Не. Мани го е диаманта е. Ай няма какво да покажеш на зрителите, как се топиш в фонтан от лава. Ага, виждате Сега тук. да покажем картина, която може да не знаете. Но Всички знаят картини. да, но тази специално. Тега ей, мангал. Упс. Съжалявам за това. Да, покажи бе. Ето. Да. Да, покажи им Моето легло. с черните чаршафи. Дяко. Покачи се накрая ти все. А така. Лягай да спиш, а не той пади. Сори. Така, това е чиста, който никой не знае защо го използваме. Така, нашата уютна къща. Е там, нашата малка уютна къщичка, покажи. Моята къща. С една врата, ето. Бяха Перфектна с две. уютна къщичка. Нали така? Тук беше гроба за... Чай сега ще покажа едно много яко нещо. Какво ще ми покажеш? Гледай се. Няма нужда да ми показваш как се размножават виждери, очевидно знаят. Те могат да знаят, ама не е така. Гледай сега почне. Гледам. Ти зрителите гледат. Кръг. Остана. Гледай, ще ме Влезнаха разбият ти- вратите. Пу, мангале. Няма ли да зумбрат някакво малко? Покажи им арената за Вилджър. Това не е арена, мост. Искам някакво малко зона. Така. Добре. Добре, това беше днеска. Това беше Чао! за този клип и чао. Ние бяхме, кои бяхме ние бе? Килъра Килъра от от Бегис. Или Скрилекс Скрилекс Беги. БГ.